Здравейте, драги зрители! Вие гледате Пътят на промяната с мен Божидара Пенчева. Всяка събота в 11 часа ще ви срещаме с хора, които имат какво да разкажат. Освен личните истории, които се надяваме да ви вдъхновяват, ще се допитваме до специалисти в рубриката «Гласът на специалиста». А най-новото от света на иновациите и технологиите ще научаваме в рубриката «Наука без граници». А сега е време да ви срещна с моите първи гости днес. Чуйте кои са те! Александър Асенов се ражда на 30 август 2007 година. Диагностициран е със синдром на Даун. Когато е на 3 години, Алекс и родителите му заминават за чужбина. След 10 години те се връщат обратно в България и започват да търсят място, където Алекс да бъде приобщен. Така те откриват треньора Слав Петков и залата на Федерацията по адаптирана физическа активност, където Алекс започва да спортува. Година по-късно Александър се подхлъзва и пада в басейн, чупи втори шиен прешлен и получава белодробен оток. Следва спешна операция, а след 4 месеца още една. На ръба между живота и смъртта, силата и несломимия дух на Алекс го връщат отново към професионалния спорт. През септември тази година той печели 2 златни, 1 сребърен и 1 бронзов медал от Европейското първенство за хора с синдром на Даун в Италия. Днес Алекс е в студиото със своята борбена майка Дезислава Асенова, за да ни разкажат своята история по пътя на промяната. Добре дошли! Много се радвам, че сте тук в първия епизод на Пътя на промяната. Как си, Алекс? Добре съм. Деси, ти как си? Добре съм, благодаря. Благодаря ви за поканата и успех на предаването. Много благодаря. Алекс, ти си един специален шампион. Колко медала станаха вече? Можете ли да им следите бройката? Ами, медалите са наистина много. Не мога да ви кажа точната бройка, но по-важното е, че върви напред с голям устрем и воля. И медалите са само за негово, как да кажа, удовлетворение накрая след свършената работа. Алек, знаеш ли колко много хора се гордеят с теб? Да, много. Много? Безброй? Да. Цялата страна? Да. Искам и се, Деси, да започнем от самото начало и да те върна в далечната 2007 година, когато раждаш Алекс. Година по-рано ти си диагностицирана с онкологично заболяване и преминаваш през операция, терапия, забременяваш с него, съответно твоята бременност си била много строго мониторирана, много често си била преглеждана и въпреки това никой не дава никакви индикации, че Алекс може да бъде дете с синдром на Даун. Разбираш го в деня на раждането. Как реагирахте тогава? При положение, че наистина бях много строго следена и имахме много сериозни така професори и така нататък, които подписаха, че няма данни за генетично изменение, всъщност беше изключителен шок. И реално не исках да го повярвам. Това беше просто изключителен шок. И сега, замисляйки се, не исках да чувам какво казват и какви са евентуалните, нали, предположения. Беше много жестоко по това време. Надявам се, че вече нещата се променят в самата болница, защото има дете, има проблем, няма дете, няма проблем. И това беше съвета на всички лекари всъщност. Да, защото 2007 година вече доста бяха напреднали тестовете, скринингите и реално... Да, нямаше никакви индикации. Mm-hmm. Никакви индикации за генетично увреждане. Всяка година у нас се раждат около 100 деца с синдром на Даун. Каква работа според теб имаме още като общество да свършим за тези специални деца? Какво трябва да направим, за да приемаме и подкрепяме различните повече? Ами, много сериозна работа. За съжаление, все още, може би това е следствие от историята ни, нали? Така дългото време, по време на комунизма, който различни хора и не раждаше и всичко беше равно и еднакво. Самите ние като общество имаме да извървим път. Освен всичко останало, социалната ни система е крайно недостатъчно ориентирана в това да се погрижи за хората с специални потребности, ментални увреждания, дори физически, от гледна точка на това, че
определянето на процент в телка и изплащането на пари са крайно недостатъчни. Хората имат нужда от услуги. Услуги, естествено, достъп и така, как да кажа, право на работа. Много, много има какво да се работи. Виждам, че 10 години, в които сме отсъствали, не сме били в България, се работи, но сме далеч, наистина много далеч. Когато Алекс е на 3 години, вие заминавате в чужбина, където живеете 10 години. Да. Какво беше по-различното там за децата с синдром на Даун? Как приемат хората с специални потребности и доколко е възможно те да живеят без дискриминация? Говорим в случая за Франция, нали така? Да, ние сме живяли 10 години в Страсбург. Много ни даде Франция. Те имат пък обратното на нас, много хубава социална система. Има си своите слабости, разбира се, но преди около 50 години родители са създали центрове и са извървяли един много дълъг път, в който вече всичко това е по чапката на държавата и в края на краищата има огромен недостиг на места. Нали? Алекс имаше изключителния късмет да попадне в центрове, да може да ходи на логопед. Има чакане, листи на чакащите по 2 години. Но има и установен ред. Има процедура. Десетилетия назад. И в края на краищата, чисто финансово това не е било кой знае каква облага, че той има инвалидност, но всичко свързано с неговите нужди, здравословни и социални, беше покрито от държавата. Тоест, при положение, че той е добре обследван, всичко, от което има нужда, логопед, ерготерапевт, специален, нали, преподавател или училище, съответно и здравословни прегледи и грижи, които изискват малко по-често и малко повече, бяха подсигурени. И в края на краищата, да, ти вървиш в едни релси, в един коловоз, в който знаеш месеци наред, да не кажа години, къде е и кога трябва да бъде. Например, Алекс е бил винаги в понеделник в 11 часа на логопед в 8 години. И това никога не се променя. Продължение на 8 години. 8 години подред той винаги имаше час логопед в понеделник в 11. Така че има много какво да вземам от тях, а те не са толкова далечни. Нали? Това все пак е европейска страна. Ние сме страна членка на Европейския съюз. Можем да вземем добри практики. Надяваме се с общи усилия. Ами да, надяваме се. Връщате се в България и съвсем случайно откривате залата по адаптирана физическа активност и твоя настоящ треньор Слав Петков. За колко време успя Алекс да се адаптира и как ти повлия новата среда? Как се усети в тази зала? Аз много обичам там. Сега зумба. Аз ходя на летка. Лека атлетика, да. Но започваш с зумба танци, нали така? Да. Бързо ли стана? Бързо стана, да, бързо стана. Всъщност откри го една от майките. Да, това е много интересна история, може да я ни разкажеш. Отивайки в, защото той учи в Центъра за деца с специални образователни потребности, бидейки на училище, една от майките отива там, вижда го на катерушка, някъде да се катери. И казва, той е при нас, след което се свърза с мен и отидохме, не знам, беше въпрос малко на стиковане на времето, но отидохме почти веднага и още в първия момент Алекс се почувства добре, сърцеподобни и всъщност атмосферата, която заварихме там, беше наистина вълшебна. И ви го казвам вълшебно от моите очи, защото това беше най-големия страх. Какво ще стане с Алекс, когато ние се приберем в България?